доктор Петър Берон. Трябва да имаме лист с хората, нашите деца тук да ги проверим. Тук ли са, няма ли ги? Правилно. Е, тук трябва да сложите. Е, тук. Е, тук. Не ме си за забележка. Какво става? Гледай, пусна палата отдолу. Да, съгласен съм, прав си. Ще да помогна. Би трябвало да съм по-добре да Добър ден. Лепенки няма. Добър ден. От Красив Шумен следиме изборния процес. Всичко наред ли е при вас? Красив Шумен. Да. Председателят кой е? Здравейте, как се казвате? Кремена Георгиева се казва. Как протича изборния ден? Перфектно за сега. За първи път ли ви е или? Не, 20 години съм председател. Имам опит. Всичко е спокойно? Да, хората са спокойни, комисията е спокойна, нямаме оплаквания към никой и те нямат оплаквания към нас. Чудесно. Избирателната активност как я виждате? По-добре от Ами, миналия добра път? е, да, определено. сигурно. Хората са доста така информирани, доста спокойни, знаещи какво правят, като идват да гласуват, не да задават въпроси в последния момент. Чудесно. Да, това е. Чудесно. Наблюдаваме много разлепени урни, вратите с запечатките, които си стоят, както са били с нощи. Това нормално ли е? Или залепени с тиксо? Имате предвид вратите? Вратите и самите урни, да. Защото хората казват, че лепилото не държи, нали, все пак. Но не мисля, че е проблем да се вземе по-сериозно лепило, нали, да се избегнат някакви съмнения за манипулации. Укрепили сме по-скоро с тиксо, защото наистина лепилото не беше много сигурно като вариант. Да. Добре. Така сме Надежно ли е с тиксо? Надежно е. Да. След като толкова членове от комисиите от различни политически партии, няма как да се получи нещо, което да е непредвидимо. Разбирам ви. Категорично не. Добре, да ви информирам и вас. Имаме няколко мобилни екипа, които обикалят цяла Шуменска област. Може да ни сигнализирате. Ще се върнем най-вероятно пак. Добре, Опитваме се да заповядайте. обиколим навсякъде Добре сте дошли. и да упражним някакъв контрол. Добре. Да, ще заснемем и урните само и ви оставяме да си работите. Да. Побелете, както се Да. Чудесно. Ето да заснемем и втората лепенка. беличен лист отгоре са сложени както трябва. Чудесно. Машината си работи. Да, машината работи, урните работят, хората гласуват и на двете места. Чудесно. Успяваме да създаваме възможност за ритмично гласуване и не за струпване, защото да им е по-спокойно на хората и по-приятно. Разбира се. усещането. Това е. Чудесно. Хубав и безаварен ден ще ви Благодаря. пожелаем. Всичко Добре. добре на вас. Добър ден, здравейте. Добър ден, здравейте. Председателя на комисията, може ли да? Здравейте, добър ден. Председателката на комисията, как се казва тя? Миломина Арифова. За първи път ли вие? Не. Не, имате опит Пореден, вече. да. Какво наблюдавате в днешния ден? Всичко спокойно ли е? Нарушения? Да, нямаме проблеми, нарушения, конфликти, имаме висока активност за сега. Чудесно, но така да продължава. Имате си бюлетини, Да, изрядни. машините чисти, функционират, надяваме се. Да не ги урочасваме, да. Да, Работят добре. си без проблем. Без нарушения, дано така да продължава. Дано.
Ще заснемем урните само, да ви уведомим и вас. Ние сме от Красив Шумен и разполагаме с мобилни екипи в цяла Шуменска област. И се опитваме да упражним някакъв допълнителен контрол, може да ни сигнализирате при евентуални нередности. Хубав ден ще ви пожелая. Ще заснемем урните само да видим, че са запечатани. Хубав ден, благодарим за вниманието. Моля? Красив Шумен в YouTube, TikTok, Facebook. Влезте, след малко ще го излъчиме, може да се абонирате и така, ако ви харесва нашето съдържание, да го харесате. Хубав ден! Къде? Тук първи гума е. Извинете, може ли да минем? Благодарим. Много се извинявам, може ли да минем? Благодарим ви. Здравейте, добър ден. От Красив Шумен следиме процеса, дали всичко е наред. Здравейте. Следиме урните дали са запечатани. Председателя на комисията. Да, ще изчакаме да се освободи, да каже две думи. Председател на комисията, вие ли сте? Не съм аз. Здравейте. Всичко ли? Да? Да, залепени са. С тиксо, пак не са залепени. С тиксо, да. Няма магнементация. Добър ден! Здравейте! От Красив Шумен следим изборния процес. Председателя на комисията. Аха, добре. Изчакаме. Заместник-председател. Заместник-председател. Нищо не се. Раздвижиха момичетата, не ги знам. Така ли? Добре. Секретар. Еми секретара, ето двете момичета, плюс председателя, да ги виждам. Добре. Няма да ви притесняваме. Заснемаме урните, дали са запечатани. Няма председател, няма и заместник председател, някъде са мръднали хората. Ето председателя. Чудесно. Здравейте. Вие ли сте председател на комисията? Да. Да кажете две думи от Красив Шумен. Сме упражняваме някакъв
контрол на изборния процес или поне се опитваме. Как се казвате вие? Здравейте, казвам се Даниела Вичева, 88-ма секция. Имаме проблем с машината. Вече за пети път от сутринта. От сутринта? Викаме техник, в момента даже техника тества. Нямаме представа какво. Изважда номерче с отрязък, че е гласувано, но не е видно човека не вижда всъщност отрязъка, за кого е гласувал. На самата машина е отразено, той си вижда вота. И сега вече в края на деня за нашите